сърдечна молитва към свети великомъченик Мина. О, свети великомъченича Мино, воин на Христов и доблестни и непобедими Божи угодниче, прекрасни и горещ наш защитниче и винаги в скърбите и нещастията най-бърз помощниче, който предпочете небесното воинство повече от земното, а честа, славата, богатството и времените удоволствия се умя да обърнеш в любов към Христа, само вечен и блажен живот да намериш, който жестоки мъки и нетърпими болки за Христа сладко си претърпял и с това си придобил благодат от Бога, който правиш разни чудеса и помагаш на всички, които с вяра ти се молят, в каквито скърби и беди да се намират. Ти, който си подражател на мъките и ученик на този, който е казал: «Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите». Изпроси и направи с невидимите си действия да се открият и намерят изгубените или откраднати неща на твоите ръби, имената. О, свети великомъченича Мино, изцери нашите душевни и телесни недъзи, на умопомрачените и нервно болните дай изцерение. Събери разделените съпрузи, откри ни добри другари, съпрузи и съпруги на младежите и девойките и им даруй щастлив брачен живот. На бездетните дай рожба от сърце. Там, където има семейни раздори и несъгласия, въдвори мир и взаимна любов в домовете им. На децата дай да имат послушание и любов към родителите. На учениците дай успех в учението. На невинно осъдените дай оправдателна присъда и освобождение от затворите. На безработните открий добра работа и на тия, които ти се молят, изпълни молитвите и добрите им намерения, за да прославим всички Господ Бог, наш Исуса Христа. Запази ни здрави и непокварени от греха на пожеланието. Вразуми нас, които сме потънали в греховната бездна на завистта и кръстолюбието. Запази нашата душевна и телесна чистота от всякакви плътски пожелания и страстни изкушения. Защити ни от нашите видими и невидими врагове, които безпричинно притесняват и измъчват нашите смирени души. Прогони от нас всякакво сатанинско и лукаво на врага действие и от влиянието на нечистите духове, които зловредно влияят върху нашите умове. Смирено просим и с вяра ти се молим, свети великомъченича Мино, помогни ни в тези нужди, в които се намираме, и изпълни нашите смирени молби, скръпта и плача на твоите ръби, имената, които с вяра ти се молят, обърни по-скоро в радост, и всички нас запази от Божия гняв и вечното наказание, защото твърдо сме уверени, че само с Твоето ходатайство и с Твоята силна помощ ще бъдем спасени и избавени от всяка скръб и беда. Та да прославим чудния чрез своите свети Христа Бога, който с благодата и добросърдечието си да ни дарува мирен, спокоен и безгрешен живот, за да го преминем благополучно, а в бъдещия да ни удостои да застанем от ясната му страна с всички свети по човеколюбието на безначалния Отец и Пресветия и Преблагия и Животворящ Негов Дух. Амин. Свети великомъченича Мина, към Тебе се обръщаме сега, защото знаем, че Ти си силен и бърз помощник на всички, които страдат от беди, загуби и угнетения. Ти изпълняваш молбите на тези, които с вяра прибягват за помощ при Тебе. Бъди сега милостив и към нас, които Ти пеем. Радвай се, многострадални великомъченича Мино. Като се въплати Словото Божие и стана човек, даде просвета на мнозина и се явиха много мъченици, които страдаха и проляха кръвта си за него и станаха защитници на немощните и страдащите, затова великомъченича Мино ти пеем. Радвай се, светлина на пострадалите, радвай се, изобличителю на беззаконниците. Радвай се, разкривателю на сторените грабежи, радвай се, вериго, която оковава престъпниците, радвай се, многострадални великомъченича Мино.
Бил си защитник и пазител на бедните, потиснатите и онеправданите, като си съкрушил техните притеснители, които са ги ограбвали, наскърбявали и угнетявали. Затова ти викаме Алилуя! О, свети великомъченича Мино, осуети желанието на нашите врагове да ни потискат и угнетяват, избави ни от грабителските им ръце, нека техните нечестиви намерения се разбият пред лицето ти, за да те благославяме и казваме: радвай се, наша крепка надежда, радвай се, поражение на беззаконните врагове, радвай се, съкрушителю на гордите грабители, радвай се, избавителю на унизените и ограбените. Радвай се, многострадални великомъченича Мино. Като мислеше постоянно за правда и мир, ти напусна фригийския лагер и като не можеше повече да понасяш и до упоклонството, ти се изкачи на планината и там с пост и молитва очисти душата си от грях и се укрепи във вярата в Господа Исуса Христа, пейки му Алилуя. Като си изповядал с непоколебима вяра името на Света Троица пред събранието на нечестивите, ти си ги изобличил за тяхното безумно поклонение на идолите. Затова те подложиха на мъки, но ти не се наскърби, а ги прие с радост. Радвай се ти, на когото тялото е било търкано с козяви кожи. Радвай се, на когото тялото е било горено с огън. Радвай се ти, който си бил прободен с копие. Радвай се, че и всички други мъки си понасял с радост. Радвай се, че с радост си се борил с плът и кръв. Радвай се, защото мъчителите ти отсякоха главата с меч. Радвай се, многострадални великомъченича Мино. Като издигаме глас към Тебе, побързай да ни защитиш. Не отхвърляй надеждите ни на Твоята милост, защото освен при Спасители, Неговата пречиста майка, при кого да прибегнем за успокоение, освен при Тебе, Ти си страдал с радост за Христа и за нашето спасение. Простри ръката си към нас, великомъчениче, за да Те благославаме пейки. Радвай се ти, който намираш изгубените неща. Радвай се, похвало на честните по дела граждани. Радвай се, избавителю на човеците от внезапна смърт. Радвай се, утеха на всяка потисната и огорчена душа. Радвай се, бърз нас, защитниче от страдания. Радвай се, многострадални великомъченича Мино. Бог изпрати нам свети за спасението ни, за да не погинем от многото си страсти и грехове, които са ни овладели, но кой грях може да надмине безпределното Божие милосърдие, като имаме за молители мъчениците, с които заедно пеем Алилуя. Сърце чисто, съкрушено и смирено Бог не ще презре, казва пророк Давид. Затова като се смиряваме до смърт, припадаме към Тебе, великомъченича Мино, да измолиш от Бога за нас грешните, да оталожи болките ни, да ни избави от скърби и изпитания. Приближи се до нас, които страдаме, свети Мино, за да прославяме Твоите чудеса, пейки. Радвай се, горещ застъпниче пред Бога за страдащите, радвай се, бърз защитниче пред Него, радвай се, непосрамваща надежда на християните, радвай се, избран съсът на Света Троица, радвай се, че мнозина си привел към покаяние, радвай се, че винаги се молиш за всички, радвай се, многострадавни великомъченича Мино. Като притежаваш изобилни дарования, ти, многострадални Мино, изливаш чудесни действия върху ония, които чества Твоята честна памет, като помагаш и на нас, които Ти пеем Алилуя. С Твоята памет Бог дивни чудеса върши, а с Твоите свети мощи, душевни и телесни изцеления излива над нас, които Ти пеем. Радвай се, достойни ученича на Христа, радвай се, Мино, от Бога обичан. Радвай се, неуморим помощниче, радвай се, непобедими витию, радвай се, непокварена мисъл, радвай се, на заспиващ бдителю, радвай се, многострадални великомъченича Мино. Преластителните вериги на дявола, с които той свърза слабите души, не бихме могли да скъсаме и да се покаем, ако нямаме за помощник Тебе, свети Мино, а заедно с Тебе са и всички свети мъченици, с помощта на които ще скъсаме връзките на лукавия и ще Ти пеем Алилуя.
Слава на Тебе, Боже Всесилни, който си ни дал светите апостоли и мъченици, за да ни избавят от примките на лукавия и така да се сподобим с безкрайните Твои блага и да величаем Твоето свято име. А на свети великомъченик Мина пеем. Радвай се, изкусни лекарю, радвай се, неподкупни съдио, радвай се, безпристрастни помощниче, радвай се, неизчерпаем източник на благодат, радвай се, подателю на дарове. Радвай се, извършителю на много чудеса, радвай се, многострадални великомъченича Мино. Между имената на светиите, Твоето лице, свети Мино, стана много желано на християните, поради бързото намиране на изгубените неща и бързото поправене на вредите и притесненията на страдащите. Затова сега и ние, като сме застанали пред Твоята света икона, с вяра Ти се молим да се смилиш над нас и да изпълниш молбите ни, за да Ти въздадем хвала, пейки Богу. Алилуя! Уморени в борбата с душевните вълнения, ние сме безсилни да се борим и сме недостойни да чакаме милост, защото нямаме покаяние и погиваме в бездната на лоши мисли и дела. Затова припадаме пред Тебе, свети Мина, и Ти се молим да ни запазиш от изкушения, да ни укрепиш в Божията любов и да ни избавиш от враговете, за да Ти пеем. Радвай се, Кулу, на силата небесна! Радвай се, лъч на радостта, радвай се, яка котва, радвай се, бряг спасителен, радвай се, непобедимо оръжие, радвай се, ангел небесен и защитник на християните, радвай се, многострадални и великомъченича Мино. Мъките, които си изстрадал, нека бъдат на помощ на нашите страдания, а телесните Твои рани да бъдат лекарство за душевните ни смущения. Подари ни, свети Мино, Твоето търпение, когато сме в премеждие, да чрез него да получим укрепване на немощите си и спасение на душите си, за да Ти пеем Алилуя. С Твоята кръв, пролята за Христа, и с голямата си любов към Бога и хората, изми тинята на нашите грехове, свети Мино, и с множеството чудеса промени мислите ни, за да не бъдем осъдени и да се откажем да вършим беззакония. Затова, като се надяваме на Тебе, ние Ти пеем. Радвай се, утеха на обвинените в съда, радвай се, плодотворна почва на добрите дела, радвай се, красиво цвете от египетските предели, радвай се, избран от Бога бисер, радвай се, поле напоявано от йорданските води, радвай се, усърден наставник на тия, които Ти се молят, радвай се, многострадални великомъченича Мино. Един злодеец, хаджия, убил пътник, който отивал за Твоята църква, за да се моли на Тебе. Взел му парите, нарязал го на късове и го погребал в градината си. На другия ден Ти, свети Мино, си изровил късовете на насечения труп и си го оживил. Като видял това чудо, убиецът се ужасил, паднал на колене и Ти се молил да не го погубваш, а пътникът, като събуден от сън, въздал слава на Бога, пейки Алилуя. Напразно се оказало старанието на виновния убиец да скрие убийството на чужденеца, когато приел в дома си да пренощува, защото убитият имаше голяма любов към те. Затова Ти си разкрил злодеянието му и грозно си го изобличил. Радвай се, чудотворче на велики дела, радвай се Ти, който даде живот на насечения труп, радвай се, че виновният се ужаси от Твоята сила, радвай се, че чрез Твой промисъл и двамата бяха удивени, радвай се, че пътникът можа да Ти се поклони, радвай се, спасителю на всички, които прибягват при Тебе, радвай се, многострадавни великомъченича Мино. Тази голяма тайна на Божия промисъл, която се извърши чрез Тебе, великомъченича Мино, като стана възможно разсечените части на тялото на убития пътник да се сраснат и да оживее разсеченото му тяло, е непроницаема за нас и ние се очудваме на великата благодат, която Ти е дадена от Бога и с вяра Ти пеем Алилуя. Себелюбивият Евтропи, като обещал един сребърен съд за Твоята църква, направил два еднакви и на единия заръчал да напиша Твоето име. Но като му се видяло, че този последният е по-хубав от другия, задържал го за себе си. Но Ти не си понесъл това лукавство, а си взел съда от слугата му, който го умил на кораба. Взел си съда заедно с слугата и си ги потопил в морето.
и там са стояли, докато Евтропий се разкаял и осъдил своята постъпка. Радвай се, че след разкаянието на Евтропий веднага си извади от морето слугата и съда. Радвай се, че слугата се представи невредим на господаря си. Радвай се, че Евтропий, като благодарил на Бога, занесъл съда в църквата. Радвай се, изобличителю на Евтропий, за дързостта му. Радвай се, избавителю от смърт на слугата заради невинността му. Радвай се, че ти с това чудо си показал силата на истинската вяра. Радвай се, че ти си изобличил лукавата постъпка на Евтропий не заради предмета, а заради лукавството му. Радвай се, че чрез това чудо се отдаде слава на Бога. Радвай се, че името на Господа Исуса Христа се прослави чрез извършените от тебе чудеса. Радвай се, че ти страда за Него и чрез Него побеждаваш. Радвай се, многополезни великомъченича Мино. Радвай се, многострадални великомъченича Мино. Някоя си жена на име София, която пътувала за твоята църква, била застрашена от един войник, който поискал да се погаври с нея, но тя те призовала на помощ и ти веднага си я избавил от нападението на войника и си го изобличил пред мнозина, а тя въздала хвала на Бога, пейки «Алилуя». Един сакат и една няма жена се молеха в твоята църква и заедно с други болни очакваха изцерение. Изведнъж посред нощ Сакатия видя, че ти си при тях и казваш: «Ти, Сакатият, събуди оная жена до тебе и си вървете от дома». При тия думи на него му стана мъчно и немръдно от мястото си, но ти повтори и той се принуди да изпълни заповедта ти и двамата веднага видяха, че са изцерени. Радвай се, че Сакатият, като си изплаши, избяга. Радвай се, че жената, като се разсърди, проговори. Радвай се, че и други болни се излекувал. Радвай се, че си развеселил християните. Радвай се, избавителю на София. Радвай се, утешителю на потиснатите. Радвай се, многострадални великомъченича Мино. О, преблажени Мино, чуй нашето моление, което ти принасяме от все сърце, за да ни избавиш от болести и изпитания. Ние винаги ще честваме Твоята честна памет и ще разгласяме Твоите чудеса, които правиш със силата на Светия Дух. Затова ти пеем «Алилуя, алилуя, алилуя». О, преблажени Мино, чуй нашето моление, което ти принасяме от все сърце, за да ни избавиш от болести и изпитания. Ние винаги ще честваме Твоята честна памет и ще разгласяме Твоите чудеса, които правиш със силата на Светия Дух. Затова ти пеем «Алилуя, алилуя, алилуя». О, преблажени Мино, чуй нашето моление, което ти принасяме от все сърце, за да ни избавиш от болести и изпитания. Ние винаги ще честваме Твоята честна памет и ще разгласяме Твоите чудеса, които правиш със силата на Светия Дух. Затова ти пеем «Алилуя, алилуя, алилуя». Като се въплати Словото Божие и стана човек, даде просвета на мнозина и се явиха много мъченици, които страдаха и проляха кръвта си за него и станаха защитници на немощните и страдащите. Затова, великомъченича Мино, ти пеем: радвай се, светлина на пострадалите, радвай се, изобличителю на беззакониците, радвай се, разкривателю на сторените грабежи, радвай се, вериго, която оковава престъпниците, радвай се, многострадални великомъченича Мино. Свети великомъченича Мина, към тебе се обръщаме сега, защото знаем, че ти си силен и бърз помощник на всички, които страдат от беди, загуби и угнетения. Ти изпълняваш молбите на тези, които с вяра прибягват за помощ при тебе. Бъди сега милостив и към нас, които ти пеем. Радвай се, многострадални великомъченича Мино. Молитвено правило към свети великомъченик Мина за задумяване и встъпване в щастлив брак. Свети Мина е покровител на семейството, на насилените жени, помощник при задумяване, намира изгубени вещи, помага за рожба, женитба, за намиране на работа, помага при дефекти в говора и за всичко, за което го помолим с вяра и чисто сърце.
Заради молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Пресвета Троице, помилуй нас. Господи, очисти нашите грехове. Владико, прости нашите беззакония. Свети, посети и стери нашите немощи заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата во веки веков. Амин. Тропар на свети Николай Мирликийски. Правило на вярата и образец на крутостта, учител на въздържанието, те показа на твоето стадо този, който е истината на нещата. Поради това ти със смирението си придобил величие, а с нищетата богатство. Отче свещеноначалниче Николае, моли Христа Бога да спаси нашите души. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, и сега и винаги, во веки веков. Господи, събери моя разсеян ум. Господи, събери моя разсеян ум. Господи, събери моя разсеян ум. Трупар на свети великомъченик Мина. Събрали се с вяра, Мино, всехвални, възхваляваме те като събеседник с ангелите и съжител с мъчениците и просим мир за света и велика милост за душите ни. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, и сега и винаги, во веки веков. Кундак на свети Мина. Като ти изтръгна от привременното воинство, показа те небесен съобщник на небесното, страстотерпче Мино, Христос нашият Бог, който е за мъчениците неувяхващ венец. Молитва на Товия, сравни книга Товита, 8 глава, 5-8 стих. И почна да говори Товия: Благословен ти, Боже, на отците ни, и благословено Твоето свето и славно име вовеки, да те благославят небесата и всички Твои творения. Ти сътвори Адама и даде му Ева за помощница, жена му, за подпорка. От тях произлезе човешкият род. Ти каза, не е добре да бъде човек сам, да сътворим помощник подобен нему. И сега, Господи, взимам тая моя сестра не по плътска поход, а наистина като жена. Благоволи да ме помилваш и дай ми да устарея с нея. И тя рече с него: Амин. Господи Боже, Създателю и Промислителю на всичко добро и полезно, Ти, който си създал Ева за помощница на Адам, като си казал, не е добре за човек да бъде сам, да му сътворим помощник нему подобен. Ти си избрал Ревека да бъде жена на твоя раб Исаак, а чрез ангела си Рафаил си изгонил злия демон от дъщерята на Рагуила, нещастната Сара, и си омъжил за младия Товия. Ти, Господи, чрез твоя великогодник, светителя Николай, си избавил от безчестие трите обеднели девойки и си ги задумил с честен брак. Сам ти, Господи, Промислителю, посети с милостта си твоят раб и отстрани всички пречки за неговото щастливо задумяване. Изпрати му ангел-пазител, който да го предпазва от завистта на зли човеци и в скоро време да му посочи и приведе желаната невеста, желание жених, и да заживеят щастлив съпружески живот съгласно твоята воля. Прости, Господи, прегрешенията на Твоя раб, помилуй го и скоро превърни скръпта му в радост. По молитвите на пречистата и пренепорочна владичица наша Богородица и Приснодева Мария, на свети Николай Мирликийски чудотворец, на свети великомъченик Мина и на всички светии,
защото Ти си надеждата на безнадежните и затова прославяме Тебе, Отец, Син и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Заради молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Амин. Молитва към свети великомъченик Мина. О, пречуден и бърз помощниче, страдалче Христов и чудотворче е велик сред мъчениците Мино. Ето, както виждаш, ние със сълзи прибягваме към Тебе, горещ ходателю за нас пред Бога, целуваме иконата Ти с вяра и любов и чрез Тебе умоляваме Бога, който е дивен в своите светии. Погледни милостиво на нашите въздишки, досточудни, и изпълни всички богоугодни просби на нас, които с любов Те почитаме. Изцели нашите болести, излекувай недъзите ни, ако е полезно за нас, намери изгубените от нас вещи, та да се утешим и да се усили вярата ни. Ето гледаме на Твоя образ като на Теб самия. Спомняме си подвига на Твоето страдание и вярваме, че в този миг се молиш на Бога за нас, многогрешните. Стоиш заедно с нас в Твоя храм и чуваш всички наши умилни просби, които отправяме към Тебе. Затова без съмнение вярваме, с надежда се помазваме с елей от Твоята икона и според вярата си получаваме изобилна благодат от Бога, поради което с веселие Ти благодарим и Те възхваляваме с тези думи. Радвай се, великомъченице Мино, бърз помощниче на тия, които Те обичат. Заради молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Амин. След това правило, по желание може да четете на глави книга Товит, Псалмите 126 и 127. Послание на светия апостол Павел до Ефесяни 5 и 6 глава, Евангелие от Йоан 2 глава 1 и 11 стих, Житието на свети Никоем Реликийски и свети великомъченик Мина. Бог да помага на всички! Свети мъченик Мина бил египтянин. Той изповядвал християнската вяра и служил във войската, разположена в Котланската област, под началството на военачалника Фермилиан. По това време в Рим царували заедно двамата нечестиви царе Диоклетиан и Максимиан. Те издали указ да се предават на мъчение и да се убиват всички християни, които не се покланят на идолите. Според указа, вярващите в Христа навсякъде били принуждавани да извършат идолски жертвоприношения. Тогава блаженият Мина, като не желаял да гледа това бедствие и почитането на бездушните идоли, оставил войското си звание и се оттеглил в планините, в пустинни места. Той сметнал, че е по-добре да живее с веровете, отколкото с хора, които не познават Бога. Свети Мина дълго време се скитал в планините и пустините, поучавал се в Божия закон, с пост и молитва очиствал душата си и служил ден и нощ на единия истински Бог. Така изминало доста дълго време. Веднъж в главния град на Котланската област се провеждал празник, на който дошли много езичници. Те се събрали в чест на своите нечестиви богове за различни игри, зрелища, конски надбягвания и състезания по борба, които всички жители на града можели да наблюдават от специално устроени места. Като предузнал от Светия Дух за този празник, блаженният Мина се разгорял от ревност по Бога, оставил планината и пустинята и дошъл в града. Той излязъл насред мястото за зрелища, за да го видят всички и възкликнал високо: намериха ме ония, които не ме търсиха, открих се на ония, които не питаха за мене. При тези думи всички присъстващи устремили погледите си към него и замлъкнали, като се дивели на неговата смелост. А князът на града на име Пир заповядал да хвана светеца и го запитал: кой си ти? Свети Мина пред целия народ казал високо: аз съм раб на Исуса Христа, владиката на небето и земята. Князът отново попитал светеца: чужденец ли си или си местен?
откъде имаш смелостта насред игрите да извикаш това, преди светият да успее да отговори, някои от войните около княза познали Мина и възкликнали: това е воинът Мина, който беше подчинен на Фирмилиан. Наистина ли си бил воин, както казват за тебе, попитал князът. Светецът отговорил: да, наистина бях воин и служех в този град, но като видях нечестието на хората, преластени от бесовете и покланящи се на идолите, а не на истинския Бог, оставих войнската служба и напуснах града, за да не бъда участник в беззаконието и гибелта на тези хора. До днес се скитах в пустинята, като избягвах да общувам с нечестивите и враговете на моя Бог, но като чух, че сте устроили нечестив празник, пламнах от ревност по моя Бог и дойдох да изоблеча вашата слепота и да ви проповядвам единия истински Бог, който е създал със своето слово небето и земята и владее вселената. Като чул тези думи, князът заповядал да отведат светия в тъмница и да го пазят до сутринта, а сам цял ден участвал в празненството и зрелищата. На другия ден князът седнал в съдилището и заповядал да доведат свети Мина. По всякакъв начин се опитвал той да го склони към идолопоклонство, обещавал му дарове и го заплашвал с мъчение. Но когато не успял да го потигне към нечестие с думите си, започнал да го принуждава и с дело, като заповядал на четирима войни да се плекат и хвърлят светеца на земята и без пощада да го бият с волски жили, а кръвта от раните му текла като река. Един от присъстващите на име Пегаси казал на свети Мина: човече, пожали себе си и изпълни княжеската заповед преди тялото ти да бъде напълно унищожено. Съветвам те да се поклониш на боговете поне временно, за да се избавиш от мъченията, а после пак служи на своя Бог, който няма да се разгневи заради отстъплението ти. Ако само веднъж принесеш жертва на идолите и за кратко се обърнеш към тях по принуда, за да се избавиш от тежките мъки. Но светият с гняв отговорил: иди си от мене, беззаконнико, аз вече принесъл жертва на хвала и ще я принеса отново само на моя Бог, който ми помага и ми укрепява в търпението, така че тези мъчения ми изглеждат леки и радостни. Изумен от това търпение на мъченика, князът заповядал да подложа свети Мина на още по-големи мъки. Светецът бил повесен на едно дърво и рязали тялото му с железни куки, а мъчителят се надсмивал над него и му говорил: чувстваш ли някаква болка, Мина, или тези мъчения са ти приятни и искаш да ги увеличим? Но макар и да страдал силно, светият мъченик твърдо отговорил на княза: няма да ме победиш с тези кратковременни мъки, защото ми помагат невидимите за теб войни на небесния цар. Князът заповядал на слугите си още по-силно да мъча светеца и му казал: не изповядвай тук друг цар, освен римските императори. Мъченикът отговорил: ако познавахте истинския цар, нямаше да хулите този, когото проповядвам, защото той е истинския цар на небето и земята и няма друг освен него, а вие го хулите без да го познавате и го сравнявате с вашите създадени от прах тленни царе, на които той е дал царско достоинство и власт, защото е господар на всичко сътворено. Тогава князът казал на светеца: кой е този, който дава власт на царете и господарува на всички? Мъченикът отговорил: Иисус Христос, Синът Божий, вечно съществуващия, на когото се подчинява всичко и на небето, и на земята. Той въздигна царете на престолите им и царува, дава власт и владее. Мъчителят казал на светеца: нима не знаеш, че римските императори много се гневят против изповядващите Христовото име и заповядват да бъдат убивани? Свети Мина отговорил:
Господ царува да треперят народите. Ако вашите царе се гневят на Христа и на християните, изповядващи Неговото име, какво ме засяга? Аз не обръщам внимание на гнева им, защото съм раб на моя Христос и имам само едно желание – да бъда изповедник на Неговото всесвято име до самата си смърт и да се наследя на Неговата сладка любов, от която никой не може да ме отлъчи. Скръп ли, притеснение ли, или гонение, глад ли, или голотия, опасност ли, или меч? Тогава мъчителят заповядал да разтрият силно раните на светеца с власена кърпа. И докато правили това, светият говорил: «Сега събличам кожените си ризи и се обличам в ризата на спасението». Освен това, мъчителят заповядал да горят светеца за свещи, а той мълчал. Князът попитал: «Чувстваш ли мина този огън?» Светецът отговорил: «Нашия Бог е огън, който изтребя. Онзи, заради когото страдам, ми помага и затова не чувствам огъня, с който ме горите, и не се страхувам от мъченията ви, защото помня евангелските слова на моя Бог: не бойте се от ония, които убиват тялото, а душата не могат да убият». Тогава князът казал на мъченика: «Откъде имаш такова красноречие? Бил си воин, как така говориш като човек, който е прочел много книги?» Светецът отговорил: «Нашият Господ Исус Христос е казал: „И ще ви победят пред управници и царе заради мене“. Не се грижете как или що да говорите, защото в ония час ще ви бъде внушено какво да кажете». Князът попитал светеца: «Знаеш ли вашият Христос, че заради Него ще претърпите такива мъчения?» Мъченикът отговорил: «Тъй като Той е Бог истинен, знае бъдещето, знае и знае всичко, което става, и всичко, което ще стане, му е известно. Той знае занапред всички наши мисли». Като не знае какво да отговори на светеца, князът казал: «Остави мина това празнословие и избери едно от двете. Или бъди един от нас и ние ще престанем да те измъчваме, или бъди Христов, но ние ще те умъртвим». На това светецът високо възкликнал: «Аз съм Христов и ще бъда Христов. Ако пожелаеш, ще те пусна за 2 или 3 дни, за да размислиш добре и да кажеш последната си дума», казал князът. Но светецът възразил: «Не 2 или 3 дни, а вече много години изповядвам Христовата вяра, но никога не съм си помислил да се отрека от моя Бог и затова сега не подобава да размишлявам за това. Не се надявай, княже, да чуеш друго от мене. Ето последната ми дума: от моя Бог няма да се отрека, на вашите бесове не ще принеса жертва и няма да преклоня колена пред бездушните идоли». Този твърд отговор силно разгневил княза и той заповядал да разсипят по земята куки, тризъбци и железни гвозди и да влачат по тях вързания мъченик. Но сякаш положен върху меки цветя, свети мина още повече порицавал многобожието на езичниците и се смеял над безумието на преластените от бесовете. А князът заповядал да го бият с железни пръчки и дълго измъчвали свети мина така. По това време един от присъстващите воини на име Илиодор казал на мъчителя: «Княже, нима твоя светлост не знае, че християните са безумни и не се боят от мъченията, понасят ги сякаш са бездушни камъни и дървета, а смъртта смятат за сладко питие. Не се труди повече, а заповядай по-скоро да убие този ожесточен християнин». И князът веднага изрекал присъдата си над мъченика: «Злия воин мина, който падна в християнско нечестие и не пожела да изпълни царското повеление и да принесе жертва на боговете, заповядваме да бъде посечен с меч, а тялото му да бъде изгорено пред целия народ». Войните отвели свети мъченик мина извън града, където отсекли главата му, запалили голям огън и хвърлили в него многострадалното му тяло.
Когато огънят изгаснал, вярващите дошли на това място и събрали останалите мощи на светеца, обили ги с чисти повивки и ги помазали с благовония. Скоро те пренесли тези свети останки в родния си град Александрия и ги погребали с почести. Впоследствие на това място била построена църква в името на светия мъченик и по молитвите към светеца в нея станали множество чудеса. По молитвите на светия великомъченик Мина, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин.